И здравейте, България! Аз съм Багето Беге. Ама не съм. Аз не съм и най-чадо, ама... Тук е мата, на никой няма кога да се прави. Както да реагираме на Сонко Фарс епизод 2, този път сме с емата, не с рижната. Той е с... Как му беше? Кинг Беге? Беге Кинг ли? Да. А кой е? Абе да започваме просто. Гейца, екцата. Малко музичката не е много силна. Аз трябва да е по-силничка пара. Ама не се чувам. А, ела по-бързо, че мине епизод, съобщо се чуеш. Така, след техническата ми прекъсване, с техническата ми прекъсване, почваме. Така. Така, някакъв кога е оръжията. Да, сега... Тук не им се запалиха дръжки, не знам. Не. Ето, това е на метала. Това са тия хорица. Чакай, това не са нашите хора. Не, тук хорица е там има. Нашите... О, това наше ли е? Наше май беше по-син. А, това е Грим. Не, това не е наша. Не е наша, бе, това са други. Наши, после да бъдат. Сигурно си ще останат някакви приятели. По-скоро наши яло не умря, защото не можа да се защити за стъпия щит. Най-хубавия щит беше. А, те искат да откраднат камък ония. Ама техни ли? Не съм чул кой камък. Той ще прави това, което прави най-добре. Ама не чух какво е. Enchantment match. По-enchantment match. А, той май не може да говори този. Ей, разбрах, че си един диамант. Аз ти е енчантнат си оръжието, не е толкова заебачки. Той се едва за си енчант на оръжието. Охо, как го поставя само. А, не, бачи не. А, хора! Искам да ви припомня нещо. Че те са супер опи, ема може ли да могат нещо? Не, искам да ви припомня. Искам да ви припомня дали искате ние да снимаме епизод на Майнкрафт, къвто ще да е. Ама моля ви се, пишете в тези коментари. О, човече, защо тук искаш снимаме на Майнкрафт? Пичове. О, дай сега си кутите. Хаштаг пичове. Може да се абонирате за тях. Той е тъпо е. Ко? Той взе ендер яйце. Ама да бе поставено на плочка. И както всички филми с Индиана Джонс, или идват стражи, или се разпада къща. Мисля, че ще бъдем свидетели на падане. Ууу, как го подсече? То те стражи снява. Не са изобщо. Сега те енчантната гледа копра. Да. Те стражи изобщо. Как се стане стражи? Те двама не могат да удържат. Е, те могат, ама някакви кът нас, деца. Чубани! Е, да, еба си да изтъпците. Това ми прилича да ти кажа, знаеш на кой? На Чубака малко и на Хан Соло. А, да! Защото он е ръмжи. Не може да говори и така ръмжи. Ама то ръмжението му наистина по-не малко на Чубака. И това. И също, нали, те са такива срещу лошите. Схвана ли? Да, бе. О, ето тук се вас миница. А това не е и наш... Съдим. Това не е и наши човек. А, по-малко не е ли това наши човек? Не, това му е детето. Не, бе, това наистина много ми прича. Наши не беше някакъв такъв син. Това е момиче, май. А, не, това е момиче, синята момиче. Това си... Си? Това сама... Налема. А, с пръчки. Защото няма как да е Алекс. Да, ви в принцип... Ако беше момиче, може, ама не. Ай, това е нашия човек! Да. О. Да, това е това. А, това съм аз, ето ви ваш двамата. Гейт, как се играете с пръчките. Не, всъщност това съм аз, ти си... Това е Ема, това си ти. А? Значи аз съм Белия.
It's the most beautiful weapon in Sindaria. Wow, кой мъж? Ти виж, винаги най-добрията давам. Нали знаеш, че това е момиче? Ама кой го даде на момиче? Аз съм най-добрия. Кога стига се глупостите при тази? Да. Просто ти никой не е никой, това си просто Майнкрафт анимация. Да, ние сме никой. И я има и енчантнат меч, то с човек. Абе всичко, всичките хора имат енчантнат меч в тези анимации. А, не, това е бащата. А, да. Там, а, да. И те са еднакви. Ами, как си не по-древничък сега? Е, как не са еднакви? Това по-скоро е неговото пълене. А, се едно са, какви се падат? Давай им някакъв урок тук, рабто. Да, помощ изглеждащи. Да, сън, ей, позна. А, не, това не. А, не ме баща. Да. Баща ми умрял ли? Не, сигурно. И той ме някакъв такъв на бащата приятел. Вау! Това е мой. Жълтия? Да. А, синия, веса си не повече ме кефи. Жълтия виж вътре. Да. Ама синя... Като слънце пък. То, синя е малко море. Ама аз обичам повече моретата. Браво е, даде! Даде синя на белия, а жълтия на синя. Браво. О, здрасти! А, така има газа да зарепите. Тореон, ти къде побираш нещата в Майнкрафта? Къде имаш толкова много джобове, имаш гащи. Чесвам се да мисля малко. Добре. Тук става нещо, тея... А да не ми... Клад, типа за копера. Ти не беше толкова. Шум предния не го. Да. Добре, той е май бащата, наистина. Той е крей-крейликата. Крей-крейликата. Виж, е така имаше рекичка. Ето я. Крейка реката, две бере ще се казва крейка реката. Помощър заказа Санди от Бростърс. Да, айде Санди и Крейк. Така. Тук виждаме Крейк в естествената му среда. Това наистина прилича на една неговата дупка. Да. Ох. Ама това купчето купа, ето аз... То аз изобщо не, аз не разбирам купа на тези купчета, че са толкова могли. Нищо е, просто ги гледаш да ти е по-интересно. Ми, гледаш ги за интерес? И попът в затвората. Лечо. Гей, къде? Е, много си черен, но направо ми причервен в лото от тези. Каква е тази кутия тук? А, торта. И торта ти се кутия я смяташ, бе. Купчо. Не, то ж му викам купчо. Купчо. Не, ж му викам паралипипед. Паралипипед, вау. Много по-добре, бе. Много лесно е ми, нали? Паралипипед. Добре, сега значи това е затвор и май ще го пускат. Превърти го малко, това е скучно. Не. А да ти чекаме. А, раки, таки, таки. Значи той се пак го пуска. Изял тохтата! Гати бързо яден, той направи я глътна кът меч. Еми, това е глътомечо и така ги глът. Еми, това е Майнкрафт, да. Така се очакваш. Искате ли да реагираме на Слендрина?
Не. Уау. Но... Сега, Лото, стой. Сега да реагираме на това е просто. Тотор без от това купче не прави нищо. Нищо, лепат се го на задника и това е. Нали са метални? Това е магнит. Сериозно ли, че виж квадрат на луната е кръгла, пък слънце е квадратно? Уау! Браво е! Тук е тъмно, там е светло, е гати и яко. Той звездите не били. Откъде е излезло това копия от газа ли се го изкара, значи? А, не мога да разбера, значи всичко в тяхната планета е квадратно, само луната не е. Странен Задниц. Свят. Много странен свят. Айде. А, тук е светло, там е тъмно. Ами, това къде бе? Водето са. Ай, те светят в тъмното, те са в енергчета. Да, ти запалял факли, ти не го изсрам. Те път те факли, откъм дебели колко по него. Чакай, ле, искам да чувам какво казват. Халукар, халукар. Той не иска да прави армия. Да трябва дума. Не бе, вънят нищо не реша. Тора, иди. Нищо става. Халум. Ти, забрах, че можеш да прави това. Сокерес. Той тази сидиш. Бастига с това език. Да. I will take him with me on my journey and discipline him myself. I expect an improvement in your attitude when you return, Sam. Take him back to his room and make sure he gets there this time. Колко мазно го мами, той е баща му. Или там, както се казва, тъс. Крейк, мъничък крейк. Разбира се, че ти трябва меч. Ти си в Майнкрафт. Хен си на зарея. Ардония е large world and full of surprises. Да, пълна си заднади, обаче. Ай, къде остане нашето момче Лавамен? Наш, Лавамен. Е, са, осъгон. Той как му беше името върта? Хала мъга хаха махала. Трайгон не беше? Не, не беше Трайгон. Беше какво нещо... Трайгон не беше ли он е... От малки страни. Това е детско тъпи тук. Она първо тук не беше повече. Първо ма се е мъркня. Нов герой. О, ето го ендерец. Ето го ендерец. To be continued. И това беше... Да не умре континент. И Спок е в трети час излезна. Айде. Ще гледам и не, хайде. Айде, чао, ще видим следващия епизод.